Студио Близнаци. Спомените при нас оживяват. Здравейте на всички приятели, близки и роднини. От името на Асен и Нада имаме честта и удоволствието да ви поканим на абитуриентският бал на техния син Алекс. Тържеството ще се състои на 15 юни 2025 година от 12 часа в ресторант Кръмското ханче. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Диаманти. Очакваме ви, заповядайте!